Тук в студиото е и Огнян Йорданов, който е донесъл състезателен комплект. Добро утро! Добро утро! Китайска игра, но ние наричаме с японско наименование Го, така е известна в Европа. Да. Какво е различното от шахмат? Ако погледнем това учебно табло, което е малко, то е само така 15 на 15 и дори ако се опитаме да умножим 15 по 15, ще видим, че е повече от 8 по 8, което е размера на шахматното табло. Това е първото видимо различие. Размера на таблото и броя на полетата върху това табло. Предполагам, разликата е и в фигурите. Тук е момента да отбележим, че вие сте и състезател по шах. Да. Какво ви накара да се приориентирате така към Го от шахмат? Това е една обща спортна подготовка, която се използва по времето на тренировъчния процес в двете игри. В шаха има тренировъчен процес, който до голяма степен е свързан с това да се анализира позицията, тъй като има възможност състезателя да се подготвя предварително, като анализира позицията, разиграва партията и същото нещо го има и в Го. Тъй като самата игра има близка постановка, играе се на табло. Играе се в Го случая фигурите са само с два вида. Бели на цвят и черни на цвят. Но има една малка така, на пръв поглед незабележима разлика. В шаха първи на ход са белите, докато в Го първи на ход са черните. И това дава на белите пък едно допълнително предимство. Когато се смята крайния резултат, те получават 6 точки и половина бонус за това, че са играли втори на ход. Което пък в шаха въобще го няма. И това прави тази игра много по-различна от шаха, но също така и близка, защото трябва да се внимава с всеки един тактически ход, който се играе на таблото. Това е много интересно. В Румъния играта е доста по-популярна, отколкото в България. На какво се дължи това според вас? Не знам. Може би, ако запитаме самите румънци, те ще ни отговорят най-точно. Те най-вероятно ще кажат, че понеже са по-добри от нас, по-рано са се сетили да развият тази толкова великолепна игра. А пък ние ще им отговорим, понеже сме по-хитри от тях, сме се сетили да я развием малко по-късно, когато всички добри качества на играта Го вече са очевидни и ние знаем как да ги ползваме. От колко години в България има Го асоциация и хора, които се занимават с този спорт, ако така можем да го наречем? Да, това е спорт. Ако той се разбира в... аз малко ще разширя отговора си. Ако в Япония, Корея, Китай, Виетнам и другите азиатски страни това се разбира и като телевизионни програми, училищни програми за образование, спортни, професионални и аматьорски лиги, то за мен това към момента е само спорт. Спорт и то спорт, който е с изключителни качества, защото той дава възможност за развитие на спортиста в тия степени на спортното майсторство, които са характерни за всеки един спорт. А останалото вече е въпрос на личен характер. Как човек желае да се представи в тази спортна игра и дали играе по правилата на ферплей. Някъде бях чел, че в Европа и в света играта вече играят над 10 милиона души, което гони по някакъв начин и шаха. Това нормално ли е според вас и очаквате ли още по-голям ръст на хората, които желаят да играят Го? Българската Го асоциация е горе-долу на около 7-8 години. Ако пропуснем периода, който предшества нейното формално учредяване, тя е създадена от един мой изключително добър приятел Йони Лазаров и тъй като днес е ден на траур, е уместно спомена, че той от една година вече не е между нас. С Йони това, което ни свързва, е, че на времето ние като
чавдарчета, пионерчета и така нататък. Заедно играхме в един шахматен отбор на Великотърновски окръг. А Свищов е известен с това, че не само, че се намира на Дунава, но и нещата, които се случват за първи път в България, се случват в Свищов. И он е от Свищов и всъщност през Румъния и Дунава Гото приплувало до Свищов. Той ми е разказвал понякога как се случва това, той ми е разказвал и други неща, но това, че в Европа има 10 милиона гост-състезатели, единствено като хипотеза е, според мен е вярно, тъй като това не е все още толкова силно организирано движение. Значи, за да е организирано едно движение, нека да вземем, например, Световната волейболна лига. Това е супер организирано спортно движение. То с изключително голяма популярност. С изключително голяма популярност, с изключително видимо присъствие в медийното пространство. А освен това, примерно като се отиде в двора на почти произволно българско училище, има волейболно игрище и може да се опъне волейболна мрежа и да се играе. Така е. Аз предлагам сега да не държим повече зрителите в напрежение, а да обясним правилата на играта, като импровизираме една партия, така да го кажем, между вас и мен, макар че аз също не знам правилата и никога не съм ги играл. Ето сега вие ще ме научите да играя Го. Давате ми предимството на начинаещия да започна с черните, предполагам. Разбрахме в... Ще започнем първо на тренировъчната дъска, която може да бъде с размер 5 на 5, 7 на 7, 9 на 9, 11 на 11, 13 на 13, 15 на 15, обясня само за зрителите това, но което виждате е тренировъчно. Състезателната дъска, която е до голямата дъска, е с размери 19 на 19, което са страшно много точки. Разбирам, да. Добре. Тие черните точки, които са белязани с малко по-голям така видим шрифт, да го наречем, удебелени, те служат просто за ориентация, тъй като действително тук човек може да се загуби. А в хода си всеки играч поставя свой пул, камък или както е прието да се нарича на съответния език, върху пресечна точка, като тая пресечна точка трябва да е свободна, а постепенно ще стигнем и до другите. Тоест, ние слагаме камъните не в полетата, а на самата... Да, не като шаха в полетата. Ето, аз мога ли да започна, ако сложа ето тук? Може, да. Ето, така започвам играта. След което какво следва? След което следва моя ход. Добре. И ако това са твоите войници, което е другата метафора за твоята игра, ти с твой войник завладя тази пресечна точка. Целта на играта е твоите войници да пазят твоята територия, а територията е пресечните точки, които са оградени от твоите войници. И вътре в тях няма нищо друго, освен празни пресечни точки. Разбирам, значи празните квадратчета всъщност са територия, която трябва да бъде опазена. Да. И това се случва с пресечните точки. А колко пресечни точки на едно квадратче трябва да бъдат превзети от мен, за да бъде тя подсигурена? Ами тая пресечна точка, за да се превърне в твоя територия, трябва да поставиш ето тук, ето тук, ето тук. И чак тогава тази пресечна точка е твоя територия и чак тогава тя се брои като единица в твоя крайен резултат. А ако плениш мой войник или камък или пул, този твой пленник също е една твоя точка, която също се пресмята в крайен резултат. Той се намира тук, така ли? Ако той се е намирал тук и ти с последния си ход поставиш твоя войник ето тук, ти го пленяваш, защото той няма никаква възможност да се защитава. Няма свобода, както е прието да се нарича в Го-жаргона. И ти го пленяваш и той става вече твой. Аз не мога да играя с него. Но когато се постави един пул или войник на пресечна точка, той не може след това да се махва. Той не може да бъде подвижен, както при шахматните фигури. Значи всеки един ход е последен. За съответния. А с колко камъчета се играе във всеки отбор?
колкото са достатъчно, въпреки че ако трябва да бъдем формалисти, в известен смисъл има някакви ограничения. Например, нормално го играта, когато се играе с специалния часовник за тази цел, продължава около 1 час и след това се дават по 30 секунди допълнително за всеки ход. На го таблото, зависимо в неговия вариант, примерно на максималното има почти 300, 19 по 19, ако не греша по памет, е 361. Което означава, че тъй като ходовете се редуват, двамата играчи могат да поставят някъде по 180 пула, което означава, че те трябва да имат 180-190. А как се определя крайния победител? Достатъчно победител? много, както понякога се изразяваме. Крайния победител как се определя? Смята Който се има резултат. най-много пленени територии, така ли? Който има най-много защитени свои територии, пленени чужди камъни. Това е също израз, който се използва. Да, пленени камъни. А ако носи повече точки, пленен камък или пленена територия? Или територия и камък? Територията е защитена, тя не е пленена. Тя е... Защитена територия. Тя носи точки на Да, играча, всяка нали една така? пресечна точка в тази територия носи точка. Еднакви точки или носи тя с пленен камък? Една пресечна точка е равностойна на един пленник. Ясно, разбрах вече. Когато аз започна да кажем своя ход така, вие имате право Ако може да продължим вече не на състезателно, ти изучи играта. Да, вече съм полупрофесионалист, ако така мога да го кажа. И започваме вече на професионалното табло. Аз имам предимството на първи ход, тъй като играя с Там ще играем с неговите. Ще играем с професионалните, добре. Става много професионално вече. Да не би да се изложа само, това се опасявам. Кой е най-успелия български състезател? Най-успелия към момента български състезател, това е една изключително млада, симпатична и агресивна гол-състезателка. Както трябва да се изразяваме и трябва да бъдем прецизни в това отношение, тъй като аз съм организирал тия дни на 26 юни, края на юни, последната неделя, има едно мероприятие тук в прес-центъра на БТА и аз съм поканил Магдалена Младенова, заедно с Павел Викторов. Това е техния минимум, който те трябва да направят по отношение на задълженията си към общността в България. Те ще дойдат тук в Търново и ще изнесат една лекция за играта Го. Магдалена в последните 2 години се изявява като изключително добър състезател. Тук трябва да непременно да се спомене, че тя е само на 15 години, ако не греша. Все пък аз не съм нея родител. Това означава, че ние сме изправени с възможността в България да се развие един млад талант, като да речеме Антонета Стефанова, която е световна шампионка по шах за жени. Дали това ще се случи, ще видим в бъдеще. Самата Магдалена ще имате възможност да се срещнете с нея, както вече казах, на 26 юни от 1 до 2 часа в прес-центъра на БТА. Разбрахме, със сигурност ще има много посетители и интерес към нея. И вие сте поканени? Разбира се, ще присъстваме. А сега, нека започваме играта, както се казва, да влезем в играта. Ето аз стартирам своя ход така. Както Йони ми е обяснявал, понеже това е дъска, а той го обяснява това не само на мен, а и на много хора, а пък на него, който му обяснявал, то ще стане много дълго да се разказва. Ако искаш да плениш територия, трябва да използваш най-малко ходове, т.е. това да бъде най-ефективно, с най-високо КПД. Тоест трябваше да започна от края. Ако започнеш от края, ще ти е по-трудно, тъй като трябва да направиш много голям ход, много голям път. Ход, да. Но ако си по-близко до края, което се брои като трети или четвърти хоризонтал или вертикал, зависи как се гледа, това е някакси стратегически по-добре. Пети хоризонтал, така е относително също приемливо, но това означава, че се навлязва твърде навътре в Ето аз като истински професионалист, без да искам, направих един професионален ход. Да.
Съответно, аз сега мога ли да сложа от вашата част на... За цялото поле територията, е свободна да се слага където... Да, това е като свободните борби в Разбирам, да. ММА или как се казва, ще е Точно така, ММА. професионална лига. Добре, аз слагам още Или един пък като камък. сумото, в което имаме сумис, който е световна класа, като още. Разбира се, да. Дано и в този спорт. Обмисляли ли сте варианти, така докато играем да си говорим, този спорт да бъде причислен към Министерството на спорта и по някакъв начин да получи средства? Аз в момента ще обмисля такъв вариант и за тази цел ще използвам носната си къпчика. Удобно ли е? Удобно е, да. Както казва барон Мюнхгаузен, да се посъветвам с носа си. И трябва човек да бъде реалист. И аз ще се опитам да бъда такъв реалист и ще ви разкажа една така, може би малко така далечна история. Тоест почти ще се хвана за косата и ще изтегля въпроса, който ми зададохте. В Търновски окръг шах се развива много отдавна. Страшно много отдавна. Първият майстор, може би историята на шаха в Търновски окръг, това е голям окръг. С много такива големи градове. Лена, Златарица, Стражица, София, Търново, и Горна Оряховица, и Лясковец. Първият майстор на спорта е някъде майстор на спорта по шах. Значи, първият шахматист, който получава званието майстор на спорта по шах е може би някъде на 50-та година от развитието на шахмата в Великотърновски окръг. Може би, има някакво обяснение, аз ще спра до тук. В ГО, аз докато си преглеждах някои материали с нощи да се подготвя за това гостуване, за което искам да благодаря, че ме поканихте, в ГО състезател се изгражда така, както във всяка една спортна дисциплина. Аз, например, ще взема може би най-удачният за мен пример волейбол. Волейбол е изключително колективен спорт. Няма как там, то освен че в самите правила на волейбола е казано, че всеки волейболист по един път, в трите удара на отбора, по един път може само да посрещне топката. Не два пъти последователно, а един път. Тоест в трите може да играе два пъти с топката, но не два пъти последователно. Трябва непременно някой от отбора да е докосне, задължително. В ГО, за да се огради една територия, войниците трябва да са толкова близко и толкова целево поставени, че те трябва да бъдат като волейболисти, които точно знаят как да застанат на игралния терен и точно да защитят всяка една точка, в която противника атакува със страхотен сервис. Те в момента волейболисти изпълняват сервиси като тенисисти, ето лети с 180 км в час. Как да видиш тази топка? Затова в волейбол има три вида точки. Лоши точки, защото сърята не вижда дали се докосва до блокадата, защото скоростта е такава, че приема, че фейрплей решава всичко. Добри точки, когато всичко се вижда, както в гото. Да. Всичко, понякога в гото има лоши точки. Просто не се вижда откъде ти идва този спечелен пленник. А той ти идва от това, че другия състезател в своя фейрплей, в го също има фейрплей, се отказва, прави гамбитна жертва, както да има в шаха, и развива играта си по тактиката на уловката. Хвърля една стръв и ако ти се съсредоточиш само в тая територия, както в момента ти сложи два пула един до друг, аз ще сложа моя пул. Ето тук. И чисто геометрически стоя след първите 4 изиграни хода, тъй като всяко едно поставяне се брои като ход. След първите 4 хода и стоя с малко по-голямо влияние върху територията на Готебулта. Разбирам, изключително интересно. Значи, ако трябва да сме по-практични в играта, аз трябва да разгръщам колкото се може по-голяма територия. Това е рота войници и ти трябва с нея да направиш всичко, което можеш. Добре. Въпреки че не знам точно какво правя, ще поставя
Ето тук. Аз сега ще направя това, което понякога се нарича стратегическата тънкост на играта. Ще те предизвикам на дуел. Аз ще поставя един мой камък точно от твоя и те предизвикам и в момента директно тук да водим двубой за тая част от таблото. Тоест, директно тук за тая част от таблото ще се надиграваме. Ясно. А ако направим още по-интересна играта и аз предизвикам двубой, тогава ще използвам шахматния прием темпо. Понеже аз съм на ход, аз вървя с един ход преди теб. Точно така. Вече наистина се задълбочаваме. Тъй като при тебе има лист с правилника, ние в момента може да отворим правилника и да прочетем параграфа за пленяване, тъй като ми предстои да ти пленя един войник. Параграфа за пленяване, те са толкова много параграфи, че чак да се объркаме. Тук има параграф на... Сложно ли е всъщност да се играе Го? Всъщност за всеки един любител, който сега ни гледа, научаваш ги наизуст, сънуваш ги и ги прилагаш. И ги запомниш. Да. Тоест всеки един любител може да играе спокойно Го и да се научи за един ден. Така ли да разбираме? Даже не е гарантирано, че ще взема предни, като гледам как се насочи да играеш. Но аз продължавам с агресивната си игра. И пленен. Имам един пленен, твой пул. Но пък камък, войник и както даже се оказа, че в български език може да го наречем това играта кръстчета и квадратчета, тъй като това е най-близката по аналогия игра. Към момента резултат според тебе какъв е? Ти си с черните, аз съм с белите. Аз имам бонус с 6,5, имам един пленник, имам една територия от една точка. Тоест резултатът към момента е 8,5, т.е. 0 на 8,5. Ясно. Ако в момента по някакъв такъв странен начин решим, че играта е приключила, това е което може да се сметне на таблото. Може би наистина трябва да приключим играта и да вземем допълнителни уроци по Го. Освен това... Благодаря ще бъде и тук и аз предполагам, че тя ще го направи. Разбира се, да. Освен това и Павел е доброто мъжко присъствие. Откъде е Магдалена всъщност? Магдалена от София, от едно софийско семейство, което аз още не познавам, но тя така каза, че ще бъде тук с родителите си. Павел също е софиянец. Познаваме се, тъй като сме приятели в Го асоциацията, в нея постоянно идват нови, отиват и стари хора, тъй като тя е бедна асоциация в момента. Тя е само на 8 години. Нуждае се от много приятели, много помощни, в момента се опитваме да направим само това. Искрено ви благодарим и на вас. Аз също съм ви благодарен. Само нека кажем за финал на нашия разговор колко души е точно асоциацията в България и как смятате да разширите това влияние? Смятаме да разширим влиянието си по всички възможни начини, чрез популяризиране на играта. Асоциацията е всеки един, който формално погледнато асоциацията е тия, които си плащат членския внос, а не формално всеки един, който има стремеж да се запознае с тази прекрасна игра. А тя наистина е прекрасна и Търново с своя исторически принос в историята на България е едно великолепно място за тая бойна игра. Бойна игра, интересно наименование на Го. Тъй като времето доста напредна, всеки момент трябва да започнат новините. Искам още веднъж да ви благодаря за това участие. Разбрахме на последващата неделя. Тук ще бъде най-добрата състезателка по Го, която ще показва и разказва как се играе Го и на всеки, който прояви интерес, тя ще му обърне, предполагам, подобаващо внимание. Разбира се. Благодаря ви, уважаеми зрители, останете с Прозорец към деня и Лора Инджова.